Нали да снимаш? Снимам! Така, хващаме края на въженцето с дясната си ръка. След което промушваме наобратно нашата лява ръка и усукваме. Хващаме. Правиме няколко намутки, докато не ни свърши въжето. След което свободния край пускаме в дупката, тази дупка, и даваме на желаещ да го дръпне. Пускаме постепенно да дръпне. Браво! Браво! Супер! Вързваме и повтаряме. Айде! Айде! Хващаме въженцето с тази ръка. С другата ръка така правим и намотваме. Колкото ни стигне въженцето. Момент. Да, се излага. Сега като за първи път малко съм бавна. Супер си! Супер, път си супер. Идеал си, идеал. Сега хващаме свободното крайче, прекарваме го през дупката. Айде, дай! Бърках ли го? Давай, може би ще стане. Може би, да, може би. От другата страна. Другото крайче. Аз те объркам. Помощ от публиката искаме ли? Дупката го вкарваме, я стане, я не стане. Стане. Всичко сега става. правим така. Браво! Станаха два наведнъж. Ето, браво за Ив. Браво за учениците. И учениците. Честита! Честито! Айде, и за мен браво! Сега тя ще покаже кръстовидния.